Ако имаш малък бизнес, това видео може буквално да ти донесе нови клиенти още тази седмица. Ето три неща, които трябва да знаеш за твоят Google бизнес профил. Първо, Google не избира случайно кого показва първи. Повечето хора мислят, че е достатъчно просто да имат профил. Но истината е, Google показва само тези, които са активни и актуални. Добави снимка, описание, услуги, работно време. Колкото повече му помагаш да те разбере, толкова повече ще показва бизнесът ти. Второ, отзивите са новата валута на доверието. Хората не избират най-евтиния. Избират този, на когото вярват. И доверието идва от отзивите. Всеки доволен клиент е безплатна реклама, написана от истински човек. Помоли за мнение, това може да ти донесе следващият клиент. Трето, бъди активен. Google обича живи бизнеси. Публикувай новини, оферти, снимки, дори кратки съобщения. Ако последният ти пост е от 2022, Google мисли, че вече не работиш. А когато вижда, че си активен, те издига нагоре. И ако искаш да видиш как можеш да автоматизираш всичко това, събирането на отзиви, отговорите и дори публикациите и да направиш профила си магнит за клиенти, пиши ми думата Google и ще ти покажа как да го направим. Стъпка по стъпка.